NATO forces, including troops from the United States, Italy, and Romania, joined Bulgaria's military in a large-scale live-fire drill titled Balkan Sentinel 25. The multinational exercise aimed to enhance interoperability, battlefield coordination, and real-time command communication among allied nations in the face of rising regional threats. The Bulgarian land forces and air force led the exercise at the Koran training ground, where tanks, multiple rocket launchers, and armored vehicles roared into action, enveloping the terrain in smoke and gunfire. Те да имат еднакви или съвместими софтуерни продукти, които им позволяват да планират, организират и провеждат бойни действия. Способно да нанася бързи, точни и разрушителни удари. Цел спазване на мерките за безопасност, стрелбата се имитира с артилерийски гръмове. Наблюдавайте северозападно от мястото, където се намирате. Когато започне учението на местността, трябва да има такава командна информационна система, която да има възможност да предостави на командирите реална картина на обстановката в реално време. За да стане това, трябва да има съвместима комуникационно-информационна среда. Сложно е, трудно е, необходимо са много усилия и съм наистина доволен от нивото, което сухопътни войски демонстрираха. Поздравления за сухопътни войски и за всички участващи в учението, за командването. Thank you for coming and taking part. Thank you, sir. Congratulations. The drill simulated combat scenarios designed to test both offensive and defensive coordination among Allied troops.